Здравейте, хора! Как сте? Отдавна не сме правили клипче на Brawl Stars. Да, изтрих си без да искам акаунта заради един приятел и за това почнах наново и ми се паднах. Имам 11 броулера, съм 600 купи почти. И днес мисля да взема 12-тия си броулер, даже 13-тия, ако не се лъжа. Защото на 650 купи ми дава 430 кредита за Dynamite. Dynamite е 430 кредита, аз имам 200 и няколко за Dynamite, а следващия ми броулер е Rare. И затова дай да си видим. Не, следващия ми броулер е Epic. Бърках се, хора. Сори, иначе ако беше Rare, щях да избера Бъл. И да. И от мегабокса ми се падна Пърл. Аз се събрах за Емс. От мегабокса ми се падна и ето този скин и ето тоя. Ми се паднаха. Чакайте да си апгрейдна някой, ама кой? Не, Брок. Нямам гем. И Колт. За сега това е моят профил, хора, много малко съм. Чакайте да си премести това микрофона. И затова на 650 имам 430, да. Затова още малко ги взимаме и май ще отворим мегабокс, защото съм 10. 12. Да. Ще играем на Drumroll. Естествено, че не е с Пърл, защото повечето от вас знаят, че на Drumroll се играе с пике или с някой друг. Сега ще видим с кой ме пуска с Нита. Първоначално ме пуска с Нита. Аз имам ли я? Май не. Ела ма! Как ма уби, май! Както винаги, аз повечето броулери от тук ги нямам. Само 4 нямам. Бол Пам, по-скоро Бул Пам, Франк и Мортис нямам. Ело бе. Мерси, между другото, мерси. Много си добричък. Мерси. Опа, Ланка. Бате, бит. Защо става така с едно като с мутациите? Въпросчи. Поне един искам да убия. Еса! Майка ми спи. Спи, магари, спи. Кубити ви. Хора, откраднаха ми киловете. Аса. Не. Дай. Не, дай на мене. Аса. Yes. Вече съм на опримо. Кога поминах Дарил, бе? Бех нападнал. Ело бе. И какво като бегаш? То така и така аз пак ще бия! Добре. Не го убих. Са отивам. Кой е станал Мортис, бе? Опа!
Айде хора! Ранг 1. Аз бех краля. Аз го убих. И взимаме нещо. 29 левел от Brawl Pass, нищо, че едва започнах преди няколко дена. Преди 6 дена. Супер ербат е! На един приятел е почти 9000 купи и му се падат Mythic Legendary. Само това не му се е паднало Rare, Epic или нещо такова. На мен е само такова. Се играя от 6 дена. И съм на 29 лева от Brawl Pass и имам 11 бролера. И съм 600 купи. Хора, още едно изимаме това. Това Хейс ли е? Айде. На Хейс. Хора, утре ще взимам айфона. Утре много. Чакайте да си хватна на бисквитка. Това между другото ми е първия скин на Брок. Айде, айде, айде! Не! Къде си бе? Не! Ай! Не! Биеме кръв колкото за 9 левел. Защото съм имал Брок 9 левел! Бързо бе, моите! Тяхното е на 17, нашето е на 27! Бах ти криви.